Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Павел. И днес ще ви покажа книгите на Майнкрафт. Така. Така е добре. Така лесно. Така малко по-трудно. Така че така. Искам да кажа, че имам 4-те Майнкрафт поредици. Значи, първата книга, която излезе, е Наръчникът за начинаещи. Да ви кажа, доста неща от тази книга не знаех какви са. Тогава не знаех. Преди да почна да снимам, си купих тази книга. И тя ми помогна да знам много неща за Майнкрафт. Например се... Да. Тя ми каза... Кой купче на колко блока надолу се намира? Ами... 100 на 48. Не се вижда. Но 100 на 48 блокчета. А други неща да се пише. Така, това не го знаех. Втората част, която излезе, беше средство на системи. Ето това. Не, чакайте. И това не го знаех преди да изтегля Майнкрафта. Така че, както и да е, видяхте ги. Виждате Мочанг и Мочанг. Третата. Наръчник по строителство. Тук има много хубави. Ето, скандинавска зала. Много яки постройки. И тая къща. Къща тя. Ето, как ще се получи. Тая къща също ми допада. Скандинавска зала. Къщичка с басейн. Лопирен от листа, който е тъп. Къщичка до реката. Аха, ето го. Вижте, много е хубаво. И тая цялата постройка. Има си нещо като паркче. Езерце и така. И това. Това е тази книга. Издателство Мочанг. Молчанки, естествено. И последната. Наръчник за водене на битки. Опс. С кои отвари можете да убиете паяка, например? За него тия отрави са вредни. Отравянето за всеки е вредно. Както това. Слабост. Доста. Не е много хубаво забавянето. Нищо лошо. И можете да ви е по-лесно, като се забавя. И болката, и гадно. Уидър. Нужни са ви. Една poison potion май. Меч enchantment лък. Тук. Уязвим от. Това е poison отвара. Аз съм отварил оръжия. И дава ти звездата на Ада. Броните кожната, вижте колко е силна златната.
chain, iron, and a card diamond. Така, как можеш да си поправи човешия? Направи си, да, дърни вече, това всеки го знае. За да си бият из газ, ви трябват. Това е обикновен меч и такива токи. Той хвърля тия топки. Дава ти такова барут, което не е душен, и гастия, което е ценно. Точки живот 10. 17 макс. Максимум. Седемнайсет. Да. А, да. Ендер дракона. Тани за дракона от края точки живот 200-100. Сила на атака 6-15. Метод на атака ще се гмъка към теб и утре нанасяйки щети, докато не умреш. Появяване в края. Уязвимот. Не е особено уязвим. Драконът от края е имунизиран към лава, огън, вода и омагьосани предмети и поема щети само от мечови стрели. Девища ти стреляй по тях, по и тия кристалите. И тя му дава точки живот кристалите. Като поставите леглото, гръмва и дракона комини оттам и да го стреляме. А какво става, ако успееш? Е, не искаме да ти разкриваме тайната. Да, 70 и няколко левела, тъй че ето разкрихме. И естествено, мълчан, Майнкрафт мълчан. Създателя на играта. В Майнкрафт никога не си сам и опасността от вражеско нападение те дебне непрекъснато. И навсякъде ще оцелееш ли? Официалният Майнкрафт наръчник за водни навитки ще те научи на всичко, което трябва да знаеш, за да се защитиш от враждебно настроение, чудовища и други играчи. Научи се да строиш укрепления, направи си брони и оръжия, залагай капани, побеждавай врага в ръкопашен бой, оцелявай в ада и края. Ценните съвети на няколко експерта по Майнкрафт ще ти помогнат бързо да се превърнеш в страховит воин. 114,90. Както абсолютно би трябвало. Всички книги. Така, 14,50. И последната. Да. Всички общо стоят 4. Една така. Е тази, например, 14,90. 14,90 по 4. И това са общо 15. Сметнете 15 по 4 и готово. Аз бях Павел. Да, вече без такива неща. Яки имена. И айди, това бяха моите книги. Айди, чао!